Здравейте на всички! Аз съм Ninja Боец отново и това е втора част на какви подаръци получих за Коледа. Преди това, както знаете, лайк, subscribe и share и ми пишете в коментарите, какво вие получихте за Коледа. Нека да започнем с анбоксинга. Втория подарък, който получих за Коледа, то всъщност аз сам се го взех, да е смисъл. Имах си там някакви, как да ви го кажа, но като някакви пари в картата, дето и те си ги похарчих там за нещо. Ето го, то е някаква кутийка. Да, можете да видите, че на нея има мотор изобразен. Ето го и самия мотор. Да, аз сам се го взех. Взех си го поради една причина, защото буквално сигурно не е имало нови умалени модели на мотори, откакто си взех последния. Той беше пак някакъв умален модел, но малко по-малък, може би и толкова. И доколкото помня беше някакъв бял. Ето го и мотора, нека да го отвориме. Мале, така ги правят тези кутии, бе. Ето, отворихме кутията, но малко трудно се стана. Ето. Чакайте. Опа. Еха, хора, вижте, красота. Много красив мотор. Ето можете да видите модела. MZ 1000S. Ето как изглежда отпреде. Отзаде как изглежда. Отгоре. Ето и отстрани от другата страна. И от другата страна как изглежда. Има и подвижни гуми, нали? То май го пише на кутията. Сега не ми се занимава да го показвам. Ето може да видите, че има и малка емблема на подпиралката. Няма да се видите, като е супер малко. Ето има си огледала. Да, и подвижно кормило. Има си изпирачки. Да, като цяло доста красив мотор. Много ме кефи. И да, това е като цяло. Това беше от видеото. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайк, subscribe, share и пишете какво вие получихте за Коледа. Аз бях Ninja Боец. Ще се видим в следващото видео. До скоро!